Здравейте хора, аз съм Пост от Tuber Gaming и това е първият епизод от моята нова поредица. Пак ще снимаме на Need for Speed Most Wanted, обаче този път няма да е лесплей както миналия път. Този път ще е нещо друго, една идея, която според мен че е доста интересна. Така че не забравяйте долу в коментарите да оставите мнение за поредицата, дали да продължавам фанова. А сега да ви обясня за какво става въпрос. Значи в тази поредица избирам, смисъл съм доста ненапарени коли. Правя една кола пред вас, тя направените, нали ще ви показвам евентуално какво точно съм мислил да ги направя така. Правя една кола пред вас, след това правя някакво състезание с нея и това е общо взето, в смисъл нещо сложно. BMW-то в момента съм кликнал просто е така, в смисъл да не ви показвам колата, която ще разглеждаме днеска. Него да не няма смисъл да го показвам, защото това не съм го правил аз, така че файда. Колкото и да ме кефи. И така, значи днеска ще се занимаваме с тази кола, така че ще се видим в жълтата къщичка. И така, ето ни тук. Сега почвам да ви показвам какво съм сложил. Бодито е второто. И тук. Спойлер, че също си има. Това е като идете върху тулнър спойлерите. Ако не знаете откъде се сменя спойлерите, е от тук отдолу. Тази стрелкичка жълтата, където ми е мишката в момента. Джанти. Ето ги. Ето го холда. Значи доста често използвам този холд. Ако сте ми гледали поредицата, ето гироскопа. Тук няма смисъл да показвам, всичко е на макс. Visual. Ето бяло, обикновено бяло. Люпенката. Джентите. Между другото от следващия епизод ще гледам докато се показвам честа на самата кола или такова. Или докато я права да слагам някаква музичка нещо, обаче сега смисъл в първия епизод просто да ви показвам. В смисъл говоря ви. Какво съм сега горе-долу да мога да разберете за какво става въпрос. Еми така, значи ще се видим в състезанието. А не, чакай, първо трябва да завърта колата. Ето я. Крайната ви цел. Това трябва да се получи, ако решите да я правите, защото сигурно съм някой от вас, които играят Most Wanted. Това е игра, която аз съм 3-8 си инсталирал на много, много пъти. Това е едно от най-добрите на фасата все пак, така че съм доста сигурен, че доста хора играят и ще се видим в състезанието. Така. Ето ми в един от спринтове. Това е нашето головче. Да видим как се справим срещу танк, Lexus и Mercedes. Липсваше ми честно казвам тази поредица. Беше доста забавно и това ми е, честно казвам, според мен това ми е най-добрата поредица на Мотспортът. Това е доста ми липсваше, честно казвам, да снимам тази игра, заради това. Както си седях и веднъж ми скимна на къла да се намаля аудиото малко. Виждате колко съм го намалил и пак се чува силно. Шките балета. И затова аз мисля такъв както седях и не искам най-изведнъж, а ще не направя много поредица на Most Wanted, така и така имам доста поли. Имам между другото, в смисъл това не е моя сейф. Това е минивен. Моя сейф, мисъл, когато я превъртях нали, пред вас, една игра вече бях я изстрелил и свалих много наскоро и свалих два превъртени сейфа, аз в принцип така правя. Мисля ви просто е така, за да се правя коли и се обикалям изгради, това не е общо взето да не е целта. Обаче в един сейф нямаше някакъв пари, но от първата не ги свалих. Дали това имам само една кола в периода, само това болче. И след това свалих и това втория, където не се съседна на пари, това не е. Това общо взето тук се опъзгал малко по тревата и това. Това
обаче лек се спая напълно. Състезание, дами и господа. Ето тук между другото си избирам това. Сега ще направим още едно. Ето ни на път към второ състезание. Ще направим един съркуит. Пак не може да го цялото. Имам още на головче, Dodge Viper и Head. Надявам се, че чуете тази паречка да ви хареса, защото няма да имам нищо против пак да снимам на мостовете. Все пак, както знаете, това е една от любимите ми игри, и която съм повъртал доста пъти и я знам на изус. Така че, изобщо няма да ми пречи да снимам на нея. Просто оставете мнение отдолу, дали да продължавам, дали ви интересува и това. В смисъл, дори мнението на ви да ви е не, не да и това мало, оставете го просто, защото всеки си има право на мнение. Така че просто напишете нещо да знам. Това ще се гледа, но няма да се гледа. Дали ти се мъчи с това, защото аз вече към сумата поредици. Някой, който в смисъл все още след действия, просто не играем ти игри. Например в Smite. Smite имам 3-4 епизода, обаче все пак се оставам на поредици, просто не играем. Струва ми се, че колата много буче няма да мога да мачувате, обаче ще видим. После като обработя клипа преди да го чуя, ще се го пусна. Даже още преди да го обработя, ще се го пусна, да мога да видя дали мачувате. Не мачувате, ще е садно, защото ще трябва да го снимам наново. Ще покажа малко агресия. Аз обичам принцип колите да ми гръмчат на колата. Наскоро бях на дрифта на Лута. Картинг пистата на Лута имаше дрифт на четвърти този месец в неделя домой. Аз този клип го снимам вторник, най-вероятно ще го кача в сряда или четвъртък, така че така, имаше дрифт там. Моя идол беше там Александър Язов. Той е български дрифтер, доста добър, аз съм огромен фен. Снимах с него и не снимах с колата. Ляко беше уникално, просто аз за първ път ходих на дрифт на живо и вече съм креатор, ще да прикарам на България да ходим на дрифт. И да ходим с два места. И ще рехме първи. И така, еми иначе, това ще е хора от първи епизод. Това ще е хора от първи епизод на новата ми поредица. Надявам се да ви е харесала, надявам се колата да ви е харесала. Както казах, не забравяйте да оставите мнение и за колата, и за поредицата, и за мен, дали съм красив. И да, общо взето, това ще е от този клип. Надявам се да ви е харесало и ще се видим в следващия. Чао!